Традиционно в Знание БГ ви срещаме с млади таланти от Варна. Днес ви представяме харизматичния музикален изпълнител Максим Йълназов, който издаде своята първа авторска песен «Все по-далеч». За музиката и посланията, които отправя тя, за целите и амбициите за развитие, говори младият талант Максим Йълназов пред камерата на Знание БГ. Максим Йълназов е на 14 години, учи в първа езикова гимназия във Варна. Известен е на публиката с участията си в мюзикалите «Цар Лъв» в ролята на Симба, «Чаплин» на сцената на Варненската опера, «Оркестър без име», «Макбет», както и с много призови места в различни конкурси. Музиката го увлича от много малък, а как родителите му разбират за тази страст? Това стана съвсем случайно, просто се качаха в асансьора и баща ми си е пял някаква мелодия. И само е замълчал за момент, за да натисне бутона и аз съм продължил мелодията, бебе на 10 месеца, при което те са се спогледали и са решили да ме класнат в посока музика. Почнахме да се занимаваме с разучаване на песни в къщи, с баща ми, който хоби му е пеенето също. И след това се записах на вокални педагози в група, после продължих самостоятелно. И вече 10 години, ако не се лъжа, пея и живея на сцената по някакъв начин. Едва на 14, Максим вече има своя първа авторска песен – баладата «Все по-далеч». Пея от много малък и всъщност аз изпълнявах през цялото това време кавари. И по някакъв начин се опитвах да интерпретирам, да вкарам себе си. И преди 2 години всъщност започнах да правя опити да пиша авторска музика на 12 години. Тогава правех идейки, дали за музика, дали за части от текст, но нищо не завършвах до края. И просто един ден седнах, представих си една история, казах си, ще завърша нещата, ще ги докарам до край. И написах тази песен, която всъщност чрез нея аз, тя е началото на моето творчество и началото на моя път като не само като изпълнител, но и като автор. Стана един много красив клип. В клипа участва едно момиче, което ходи при моята вокална педагожка Мила Маврова. И тя също се справи чудесно. И съм много благодарен на целия творчески екип, който реализира песента. Времето ни скрива, накарай ме да вярвам, ти обеща, че с август любовта не си отива. Всяко нещо ме мотивира, дори критика, дори провал, дори успех. Важното е това, да намираш мотивация навсякъде. Мечти ще лигнат, облаци отнесени. Все по-далеч ще бъдеш ти. Адреналин е, как да кажа, придружен с притеснение, но той изчезва, когато се кача на сцената. И аз всъщност много обичам да се изразявам по този начин. Аз се явявах на конкурси по пеене, даже все още го правя, из цяла България и там малко по малко свиквах с себе изразяването на сцената. И по-късно, когато влязох в мюзикалите, всъщност моя глас, моята визия и аз всъщност достигнах до много повече хора чрез тези мюзикали. Аз се почувствах на върха по някакъв начин. И всъщност емоцията на сцена е нещо, което много трудно може да се опише с думи. Тя просто е едно чувство, което те държи дори след самата изява. И наистина спечелих много и съм много благодарен. Музиката за мен е всичко, защото тя ми помага да преминавам през трудностите,
когато имам някакви проблеми, аз просто слушам музика или създавам такава. Често, когато имам някакъв житейски проблем или просто емоционално състояние, в което аз не се чувствам добре, за да преминат през този момент, аз пиша песен за това. Или поне правя някаква идея, опит, често чрез текстове, макар че съм нов в това, понякога чрез мелодии. И тя е начина ми да се изразявам, начина ми да се чувствам добре. И тя е голяма част от живота ми. И не знам аз без музика какво бих правил. Може би щях да се занимавам с нещо друго, но не знам дали щях да съм аз щастлив по този начин. За хората, до които съм достигнал, аз искам да им благодаря, че по някакъв начин са ме възприели, са ме уважили, че ме ценят по някакъв начин, като слушат моята музика. И ще съм много щастлив, ако наистина ги е докоснала по някакъв начин. Искам да им пожелая, разбира се, да са здрави, щастливи, обичани, подкрепяни и наистина да продължават да слушат музиката, която ги кара да се чувстват щастливи.